Здравейте, приятели! Ви отново сте с Cookery Blade и продължаваме с тестовете на чопъра на Николай Николов. Николайчо. Искам първо да ви покажа, понеже забравих от деве, аз преди да го тествам пробвах дали бръсне. Както виждате, бръсне. Ще го сравним след това. Сега това е тук много корава, суха слива. Вече правихме бора. Сега продължаваме на сливата, след това ще проверим пак остротата как е. Добре. Един удар. Това не го оцелих. Точно като прас. Все едно стръкове, прасека. А това е доста сухо кораво дърво. Слива, която лежава тук вече доста. Това е от клипа с мачетето на Cold Steel Jungle, където тествах предното ми видео. Тя от тогава още отлежава на слънце, дори е полегнала още от тежестта си. Но тези клони са във въздуха, насушена под върбата, така че са здрави, както виждате. Не са гнили, просто само съхнат. Много приятни чисти срезва, идеално е. О, не, това трябва да го видите отблизо. Просто дървото е тънко, клончето отдава, но въпреки това влиза яко. Почти до края. Двата удара един от друг са, виждате. Почти до края го отсеква. Това е дебело, сухо, здраво сливово клонче. Тук вече не успях с един удар, ама просто това е много твърдо, не мога, нямам толкова сила аз, за да го пресека с един удар, ама ще се опитаме пак да. Този път го оцелих по-добре и стана. Так, почти до край. Този път си го отсече. Много е як. Чопър е страшно. Само да видя този клон дали е в кадър. Добре. Чак се загря острието. Много е. Това е страшно твърдо. Съжалявам, че не мога да пипнете ножа. Чак се загря. Да видим сега тук баш където съм сякал. Бръсне. Айде сега малко повече на дебелото.
Много злобно се кове в дървото, както ви казах за пореден път, повтарям, това е много твърда слива. Суха. И искам да видите колко гладко го сече. Просто нямам думи. А нощчето реално си е малко. Това е 10-инчово острие, това си е нищо. Ако е примерно 12-13, направо ще го опраска за секунди. Сега ще направим още един тест дали бръсне, след това един галон от бира, празен. Ето аз съм приготвил. Ще го посечеме с един замах, ще му махнем главата. Защото това е сериозно предизвикателство. По-жила пластмаса и като е празен се реже по-трудно. Ако е тъп ножа няма да може. Пак гледаме в най-ползваната част. Вижте колко остро, чак се забиват черепнелчета в него, като ги настигне в движение. И както чувате, предполагам, не само да виждате, бръсне. И да видим сега с галона какво ще се случи. Само да не го изпусна да пречукаме джак. И вуаля! Според мен Николай се е представил страшно добре с изпълнението на този нож. Балансът е добър, дръжката е удобна, сведен е добре. Като форма е горе-долу почти перфектен. Може би според моя вкус съвсем леко трябваше да се разминава оста на дръжката с острието, да има лека чупка надолу, за да седи малко по-наведено острието, по-да не се натоварва ръката. Въпреки това работи много добре, аз го харесвам страшно много. Ще снимам още, харесвам и няма да се откажа с това. Няма да приключим с това, може да направим после нещо батонник и още сет ще го измисля. Бъдете здрави и се пазете!